Както знаете, всяка година на 13 януари честваме годишнината от освобождението на град Сопот. Тази година съвпада с това, което нашите предци са правили, именно в един доста мразовит зимен ден. Те са се преборили с османските представители и град Сопот е бил освободен. Предлагам ви сега с минута мълчание и клякане на колене да почетем паметта им. Сега да поднесем цветята. Искате да отправите в този ден към вашите събратени? Да покажем, че винаги, когато сме били обединени, са се случвали такива неща не само за нашия град, но и за държавата. Казахте, че пенсионери, представители на пенсионерските клубове, дали още организации съвместно да почитат годишния? Тук са и от къщата на Иван Лазов, представители на Общински съвет на Сопот, представители на инвалидния, представители на образователните институции, на социалните институции. И последно, какво бихте казали, ако се обърнем към Да продължаваме да вярваме, че ще се случват подобни неща. Благодаря.